Сега ще играя с моя приятел Мишо. Най-добре ми приятел. И ще играем някой нов сервер, Survival. Майнкрафт, да. Здравейте, отново сега влизам с моя приятел Мишо. Алек, ето ме, защо съм с този проклет скин? Ето ма. Я знам, аз не съм слагам скинове на таблета отдавна. Ай, идвай. Чакай, че къде си, бе? Ейта. Аз не мога да играя на този таблет. Ти си сега ще някак си се телепортира. Аз съм хакер, ти не го знаеш ли? Учил съм се от най-добрия. Сега какво мислим да правим? Алек ще бели дърво, аз ще копая. И после ще спустим къща. Нали, Алек? Да научувате. Да се надяваме. Да. Аз тям да бера дърво. Не, ти сякаш се телепортираш или на мен бъгва? Не, на мен бъгва. Вие сте очевидци. Аз даже съм сложил Казва камерата. се свидетели, Алек. Все едно. Даже съм сложил тук камерата. Не се виждам. Аз ще направя крафтинг тейбъл. Да знаеш. Така, аз ще дам дървет. Нали щеш да купаеш, бе? Аз ще копая, ама. Ето слагам го тук. Добре. Вземем си кирка. Добре, ти прави крафтинг тейбъл. Аз ще правя обработено дърво и пръчки. Вземи си, направи си една дървена брадва и отивай. Намерих въглени. Къде ти е? Ето го, крафтинг тейбъл. Намерих въглени. Дървена брадва, само той не трябва. Не, и кирка не трябва. Аз имам кирка. Аз съм долу и копая. Намерих въглени. Добре, аз ще събирам... Чакай. Че малко. Мишо. Здрасти. Защо и ти си... да, ние сме... Аз играя с моя акаунт. Уи! И ти само купаш и излизаш. И аз съм направил някаква огромна кула. Ой, изведнъж ме се осведи. Аз спирам въглените. Къде ще живеем първата нощ? На улицата. Има ли планина наблизо? О, намерих айрон. Браво. Има една, ама тя е много нисичка. Ще мога ли да го стигна? Я метни крафтинг тейбъл тук долу. Добре, чакай. Моля, аз съм дър човек. Къде ми е крафтинг тейбъл? Не бе, не прави, метни онзи. Да, изчакай 2 секунди. What the hell? Къде вечер е този крафтинг? Ти не си го взел? Сериозно ли? Спокойно, сега ще направя нов. Колко беше обработено дърво? 4, Алек, не помниш как се прави крафтинг тейбъл? Аз имам 8. И нищо няма. Сигурно и така. Ма не е обработен. Не е обработен. Да, я ще направя. Направих се. Защо ме молиш? Сега бера айрона. Ще направя, какво да направя? Его крафтинг тейбъл. Аз вече имам. Колко време се мъчих и най-накрая. Имам 2 крафтинг тейбъла. Направя си 2. Без има. Айде да живеем тук под земята. Не. Дай, ще направим нещо. Набери още дърво. Ще направя стълби. Набери още дърво, че не трябва. Не стълби. Аз тук разширявам. Да, смам, брат, бе. Гладнявам. Я отиди за животни. Или за семена. Или дърво, или животни, или семена. Знаеш какво? Се качвам. Ама тази дупка... Бе майната и на тази дупка. Не, щом казваш. Не. Виж какво направих. Много е красиво. Виж, аз какво направих. Благодаря за дървото. Бели за семена.
Добре, мамо. Аз съм ти най-добър приятел, не майка. И майка си. Ами този епизод мислям да е когато се разви малко. Добре. Колко време мисля да е? 20 минути? Добре. Здравейте отново. Сега малко се развихме по-точно. Този изрод. Аз ли бе? Да, ти. Аз ли бе? Да, ти. Аз ли? Гледай си. Ела ме. Гледай. Пък мислех да ти дам половината. Гледайте го сам. Нали го искаш? Знам, че го искаш. Благодаря за новата къща. Значи дърво. Да не искаш модовете? Мога, ама не искам. Стълби. Joy is gonna join. It's joy. Ще правиш ли факли в оная къща? Ще сложа една факла. Да, това ми трябваше само. Грозник. Тролчки. Грозник, върни се! Още съм да бера дърво. Страхливец! Още съм да бера дърво. Страхливец. Аз ли? Не. Овцата. Ко? Айде, мъквай. Че ли го не? Да. Не. Когато кравите ти казват не. Не! Искаш ли мляко? Чакай малко. Искаш ли мляко? Умря. Седно казват да. Да! Ей, ти. Искаш ли мляко? Не! Не! Чай, как ще падна. Я пак кажи. Аре. Не! Добре, имаме си вълносегичка, имаме си вълничка. Аз искам да разгледам пустинята, да намеря хората. Какво намериш? Аз Не кратко и сега идвам. мога да направя килим, ама не искам. За който е килим. Да не е мекичко. О, намерих още лава. И наблизо. Ти само лава намираш. О, намерих ябълка! Сравнявай, аз намерих злато ти ябълка. Имам 8 месо. Алек, аз съм искам да живеем. Не, всъщност. Тук се е добре до пустинята, нали? По ная планина. Да, ама не. Да, ама не. Ще няма. Брадвата ми почти се изтощи. Остана Моята на... пък е желязна. Защо има желязна брадва? Не може? Не, може само, че за какво ти е желязна брадва? Да си бъде дърво. Щупи се. Да, ама не се изкрива според мен. За мен си. Къде ми е дървото? Този бък е много тъп. Отказвам се, искам долу. Къде? В къща ти? Не. Долу в хола. Намерих ли... долу да съм истина. Да, тук много ми бъгва. Да. Изчакайте малко. Здравейте, пичове, върнахме се и вече оправих бъговете. Път вече имам интернет. Крафтинг тейбъла ми къде е? Точно. В къщата ми. Намерих кладенец. Сериозно ли? Да. Ма той не помага с нищо. Изглежда яко. Намерих и по-хубаво нещо. Sugar cane. М? Sugar cane. Къде? И там горе.
добре. Шпърна, да? Мгм. Имаш 10 айрон. Имам легло. Всъщност имаш 19. Не. Имаш 12 айрон за теб да си разполагаш. Така. Доволен? 12 айрон. Какво да сложа там? Намерих още шугаркейн. Да ти кажа как. Как се прави? Лесно. Алек, да ти кажа как намерих още шугаркейн. Бъгна ми и виждах през блоковете и видях. What the fuck? Аз направих мап. Искаш да го минеш? Да, мап. Не, как свършим да свършим. Той е лесен мап. Не, за мен е лесен, защото аз го знам. Аз го направих и така на шега. А, ти си го правил? Да, едва ли е някакъв. Не е много як, просто така малко. Има 3 има... Айде да свършим епизода, като аз се подбера. Ама ти още снимаш ли? Да, снимам. Добре. Ние мислим да свършим епизода, като аз стигна и да изиграем един мап. Добре, ще се върнем след време. Довиждане.